Исус Христос умира на кръст от любов за неразбралите. Фрифуд. Ще го дам добре да обича царец. Как ще му дадеш, бе? Тъй що? Фрифуд. Човек, беше там. Върслушай текста, бе. Моя Бог Исус Христос умира на кръста от любов. Слушай внимателно текста. Да, бе, това нали сега ще го правим.